Хей, hey, здравейте, приятели! Аз съм Стоян от Мана България и съм много щастлив да ви споделя, че екипът ни продължава да се разраства и да ставаме все по-големи и по-големи. За това имаме нужда от човек, който да се занимава с дигитален маркетинг, младши експерт, който да ни помага в нашата работа. Ако вие гледате какво правиме и ви харесва това, което правиме и имате опит в това нещо, създаване на съдържания за социални мрежи, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, Google също така, обработка на видеа, работа с програми за правене на картинки като канва, дигитализиране, отговаряне на клиенти, тъй като не можем да смогнем да отговорим на всички хора, вече имаме нужда човек да ни помага с това нещо, то кандидатствайте, пишете ни, изпратете вашето CV, на pitaklombamana.bg или пък ни се обадете на 0897 614 847, за да може да се запознаем и да видим дали бихме могли да работим заедно. Трябва ни човека да е надъхан, да иска да се развива, да работи в млада и позитивна среда като нашата и да иска да расте нагоре и нагоре. Искаш сигурна работа, много е важно човека да е позитивен, също като нас, да има чувство за хумор, също като нас и да иска да се развива в тази област, в която ще можем да му помогнем да се развива много, тъй като това, което правим, някои от вас може да знаят, други да не знаят, то е на световно ниво и малко хора биха го оценили в България, но хората, занимаващи се с маркетинг, знаят за какво става въпрос. Така че, обадете ни се! Пишете ни, кандидатствайте, ако вие не сте такъв човек, ако познавате някой такъв човек, нека той е да се свържи с нас, за да работим заедно, да вървим напред и да помагаме на повече майстори да бъдат по-добри от себе си. Благодаря много на всички, които кандидатствате и всички, които ни пишете. Очаквам вашите кандидатури, пишете и се обаждайте. До нови срещи. Чао!